Всеки път, когато спиш, влизам в съня ти без звук. Можеш ли да преброиш дните, в които съм тук? И със сълзи на очи споменът връщам назад. Невъзможно е за мен да променя своя свят. Спомням си твоето лице, още съм малко дете. Споменът свършва, събуждам се сам. Ще потърсиш ли отговор в мене на своите лъжи? Ще посмееш ли да го откриеш, дори да боли? Ще прегърнеш ли с кървави длани моите ръце? Ще признаеш ли, че съм останал твоето дете? В огледалото пред мен зират се твоите очи. Не допусна ли за миг колко ще ме заболи? Още помня есента с капките дъжд върху мен. Недокосната ръка, полъх от вятър студа. Спомням си твоето лице, още съм малко дете. Споменът свършва, събуждам се сам. Ще потърсиш ли отговор в мене на своите лъжи? Ще посмееш ли да го откриеш, дори да боли? Ще прегърнеш ли с кървави длани моите ръце? Ще признаеш ли, че съм останал твоето дете? Разкажи ни. Историята на Хари Потър. Това беше първият работен ден в Кремиковци. Трудно е за разказване, защото човек трябва да може да си представя обстановката. Затвора Кремиковци е изключително умерзено и гнусно място. Тежък затвор с... Изключително тежък затвор, прилича на концлагер. Той е строен като такъв тежки присъди. Това са ни бетонни бараки, скили от двете страни. Затворниците ходят да работят в комбината. През деня затвора всяка една килия оставя един, който е иконом. Пере на останалите, чисти килията. И първият работен ден влязох в една такава килия и в този мрак, и в тази сивота и пепеляк и воня, вътре видях едно дете. Дете, 1,50 м, къдраво цветно, с очила и то сумтеше и переше в един леген. Аз опитах да го заговоря, то седна, започна да ме гледа през едни счупени очила. Прякора му беше Хари Потър, знаех, че само той е вътре, не знаех за какво лежи. Но вика, не се притеснява и нищо няма да направя. Съм голям мъж, какво може да ми направиш? Викам, за какво ми говориш? Всички като тебе, които идват тук психолози, се притесняват, че ще се самоубия, аз няма да го направя. Викам, каква е причината? Той ми аз ще ти разкажа. Дете на 10 годинки бива малтретирано от баща си, като се напие, бие майка му и така дълго време. Обаче това детенце порасва. Става на 14, 15, 16 и почва да пие и то. И един ден описва да бъде бит, тормозен, дори сексуално издевателство върху него от баща си. Представете ли си? Писва му и решава една вечер, взима брадвата и влиза вътре. Баща му има навика, като се напие, да си легне в кухнята. Се завие се на одеял през глава и да спи. Обаче баща му, докато си пие в хола,
Майка му решава да си легне в кухнята и да се завие. Тя да си легне горката, да не слуша тъпотиите на баща си, да не бива унижавана и бита. Влиза малкия сина брат и почва да удара през дивана колко сърце и душа има. Само и само да се отърве от муката и от теглото, което има в този момент. И дига одялото и вижда майка си вместо баща си отдолу. Попада в затвора Кремиковци и баща му до последния момент му е на свиждане. Хубава история, нали? Като днеска си спомням, той седи срещу мен, разказва го безизразно, пуши цигара, погледнах къде се намирам в килията и над леглото му имаше снимка на майка му с една черна лентичка.